Си оправя прическата. Много чудно беше като го правях преди, сега съм сред умните и работя с акулите. Играя с големи играчи, грубо копачи, дето искат да ти кажат, че не са просто апаш. Не ме занимай, стрит лайф не е за мене. Искам да съм олда стрит и не ми пука за тебе. Искам да съм притежателя на Уолл Стрит, на мен да го кръстят, за това ми викай мойски. Няма проблеми, влизам на всичките геройски. Искам да им изкарам още много бройки. В колата ми се джиткаше само по двойки. Изчезват ми мочи, не интересуват дори девойки. И за това, което правихме, няма да се бои, защото винаги сме били в боя. Няма проблеми, първи ден ми е, за това карам по главните пътища, бретле. След това научих малките улички, коти пука се много разправям и известно да стане в Фейсбука. Брат, това е просто пълен таша, колко смешно ми беше, чак ме става тъпо ся. Да не ти пука, сега ще ги подкося, като им кажа, че го правя с кеф това. Ей, карам първа, втора, трета, не се закачам с малките пишлемета. Казвам им, че това, което правя е защото мога лесно да пиша есета. Панчо Владигеров вика ми, той спомняте ли си за оня герой, дето седеше на бялата като цяло. Той не го знам, какво става с него, всеки който е от напасящ се засмея за него. Имахме и шеметни дни, с които мога да се пахвалям дори. Имах и пости, големи, известни хора ходеха там, а другите се чудеха той защо е сам. Честно казано, не ми трябва сега хора, но ме е добре, моче стоя си в затвора. Затворен в моята стая, това е моята опора. Да, правя рап и не мога сега с това да споря. Искам да играя, да правя фри, не ме занимая, аз съм точно като Джет Ли. Пускам някакви работи, какво ме занимаваш ти? Искам да ги пръскам, за това нямам време дори. Нямам време да се бая ски и започнах да се занимавам. Мукъл мен масти и всеки са пробва да те мини. Мале, престани, нямам време за те, затварям ги за стени. Слава ми мукова там да седят се сами. Не мога да се занимавам с тия хейтери дори. Искат да ме хейтят, защото съм нямал фол. Я го разбери, той е кома занима. Мале, престани, замисли се. Имам време, имам желание, но нямам пари. Имам усмивка, добре ми седи, защото Господ ми я да, това го разбери. Не се моля много, често ма го правя. Понякога искам да имам просто наслада, понякога искам просто за един си да го забравя. И мога да си го представя, това е муд свинг, бе братя. Не съм като Поп Смок, бе мой, обаче пуших като поп. Точно бе мой, няма проблеми, защото имах списания пореден и последен брой. Бях Спайдермен герой, усещах всичко. Тинги седината, ко беше то? Спайди сетивата. И затова оставях в спрайта нещата да си ги пия така, докато се разреждам. Другите бяха на Мара Чайка, аз ги продах тия неща. Бе майка, не се занимавам с тия, защото бях от тайка. Обаче винаги си носих навсякъде новия Nike, да, няма проблеми. Air Max без проблеми, без да има нерви. Дните не бяха просто поредни за тия, дето бяха като нас резерви, дето чакаха да изригнат и да викат аре гепи. Няма проблеми, вече нямам нерви да се занимавам с тия, просто те са твърде модерни. Аз съм назаде във времето, Old Spice. Няма проблеми, защото пак съм all nice.